Да. Аз се казвам Емил Кошлуков и това е първия видеоблог или влог, както му казват американците. И мисля, че е честно да започна с квартирата, в която живея, като ще се показваме на екран, поне да казвам истината. Тази квартира живея близо, не знам, 7-8 години вече, в центъра на София. Много ми е удобна, защото хода пеша навсякъде. И сравнително прилична. Мога да ви я покажа. Това е кухнята, в която се намирам. Мога да ви покажа какво представлява ходилник на един политически лидер, който води такава партия. Това изглежда като купен от магазина. Има кутия бомбони, която е неразпечатана, искам да кажа. Не съм я изял и не бива да ям бомбони, защото съм дебел. Но има два крема, един домат и малко грозди. И разбира се, кухнята е малка, има перални сушилния и това е добре. И има поредната разгърната книга, не ми остава никакво време, освен да чета само киберпънк и разни глупости. Така че, не кой знае какво, това е някаква тълбина в небето, но толкова можем при това напрежение. Сега предлагам да минем и по другите стаи, за да видите какво представлява квартирата и да знаете как протича живота извън партийния офис. Не че е някаква голяма работа, но започнали сме вече. Минаваме през коридора. Квартирата ми е много уютна и съм много благодарен на моя хазяин. Това е банята. Банята съдържа... Кво съдържа? Някакви неща за къпане. Това е любимата ми марка Neutrogena. Не правя реклама. Искам да кажа, че Neutrogena обичам. Както имам Neutrogena и кран за пръстене. И Neutrogena за... Мисля, че това е за лице. Разбира се, имам четки и пасти. И пак казвам, че Рембрандт ми е най-любимата. И любимия ми листерин. Това е нещо, с което се жабурика след като си измия зъбите, съм обад преди да си ги измиеш. Не, че го спазвам, но поне е тук и ме успокоява, че съм свършил всичко. Разбира се, това е коридора, висят някакви дрехи. Тук имам една явно открадната от Чиран Палас. Обувалка от хотел Истанбул. Очевидно съм я прибрал, но те е толкова скъпа стаята, че тази обувалка не им е важна. Но е много хубава, твърда и здрава и става страхотно за обуване. Затова си я държа. Това тук е спалнята, която няма да я отворя по проста причина, че не е оправена. Ма като оправя, ще я снимам и не, обещавам. И това е хола, в който почти не стоя. Всички половини са мъкнати на футьойла. Така че тук по някой път сядам. Мога да ви обясня какво има тук. Има копчета за ръкави, които са разхвърляни. Има конет за зъби, има витамини, които са много хубави, никога не пия, но сега ще си ги изпия. Това е зелен чай фитозон, който е силен антиоксидант. Нали знаете, че всъщност важното за витамините е да се усвояват от организма. Може да пиете всякакви хапчета, но ако се усвояват, нищо не става. Сега си взимам. Взимам си един мултивитамин. И си взимам едно... Което не знам какво е алфа омега, някаква работа, много полезна и аз вярвам на рекламата, като всички вас. Рибено масло е според мен, обаче ги изпивам. Така че горе-долу това е тук. Намирам си вода, поради някаква причина има тук. И вече съм много здрав. Тук имам две икони, които са от Бачковския манастир, добри копия. Исус Христос и тук двамата архангели са направени. Любопитно за тази икона, която не се вижда от братовръзката, разбира се, е, че са облечени в дрехи на български боляри. Интересен пример в иконописта. Любопитно е. Това е една бутилка, която съм спечелил в телевизионна игра Пирамида по BTV вървеше и пише Феймъс Кошлуков. Разбира се, не знам, не съм толкова феймъс. А тази картичка ми е от Южна Африка. Това е извадка от речта на Нелсън Мандела, която той произнесе на процеса в... Ривония. И винаги ме вдъхновявало и затова си я пазя. Аз съм се борил срещу, бялото превъзходство и срещу черното превъзходство. И високо ценя идеала за демократично и свободно общество, в което всички хора живеят заедно в хармония и с еднакви възможности. Това е идеал, за който аз се надявам да живея и да постигна. Но ако се наложи, това е идеал, за който аз съм готов да умра. Много силни думи на Нелсън Мандела. Както знаете, всички затворници, аз съм лежал 4 години в затвора, се впечатляват от други свои колеги. Граф Монте Кристо има 14 години. Нелсън Мандела има 27 години в затвора.
И за нас всички е пример. Наистина човек трябва да е минал през това да знае какво означава. 27 години е уникално нещо да седиш в затвора. Този човек запази сила, кураж, воля. Мисля, че е чудесен пример. Това са библиотеките ми, повечето книги са ми в Пазарджик, разбира се, при мен. Това е нещо, което си седи сгънато, а трябва да се разгъне с тази килимче, трябва да правите упражнение на него. Но някой друг скоро време ще започне и това. Тези мечоци не знам откъде са дошли, не ги събирам, не съм колекционер. Това куче е уникално, това го продаваше някакъв човек, примерно за лев или два, и то си клати главата. Такива няма от години. Такъв кич вече не може да намери човек. Тук са книгите, с които някой път, когато имам време, се занимавам. Това е предимно религия. Горе-долу е това. Тази стая понякога седа. И разбира се, половините са метнати тук, защото няма време да се оправим. Срам е да видите този касетофон. Но истината е, че макар че имам 1000 дискове, ето там фърлят, касетофона е допотопен, но има радио и по някой път свири, така ли че не обича музика. Смисъл, нямам време да слушам. Друго какво? Друго няма. Продължава кампанията, за сега това е важно. И ще се виждаме отново и отново в този блок. Ще имате възможност да задавате въпроси, ако мога ще отговарям. Защото до 28 е някакъв ад, Юлиана трябва да стане кмет, съветници трябва да бъдат избрани, а имаме малко време.